След динамичния старт на нашето чайно пътешествие, ден 2 ни отведе извън Шенджън към едно прекрасно място, където чаят се бере ръчно с много внимание и традиции. Време беше да се докоснем до чайните храсти в провинцията Гуандун. Това е едно от топ 10 родни места на хубавия чай. Само на 2 часа път от Шенджън в планинския район Байтанг времето тече по различен начин. Картината рязко се смени, високите сгради отстъпиха на хълмове, покрити с чайни листа, приличащи ми на зелени вълни. Пролетният въздух беше свеж, а наоколо лъхаше на спокойствие. Още с пристигането си разбрахме, че не просто ще наблюдаваме, щяхме да участваме в процеса. Сложихме сламени шапки, взехме кошници и тръгнахме по пътеките между насажденията. Разказаха ни, че тези чайни храсти са на около 50-60 години. Бяха високи до около кръста и на повърхността им се виждаха най-младите и нежни листенца, тези, които трябваше да берем. Оказа се много по-трудно, отколкото изглежда. Човекът от фермата ми помогна с първите ми стъпки и буквално и метафорично. Показваше ми как да разпознавам най-крехките листенца, как да ги откъсвам внимателно, само пъпка с 2 листа, без да наранявам растението. Около нас имаше доста други чайни туристи. Направи ми впечатление, че са предимно китайци. Разбрахме, че са дошли заради фестивалът Цин Мин. Това е техния празник на обновлението и почит към предците. Наистина перфектно време да се докоснеш до чайната магия. Да береш чай със собствените си ръце не е просто романтика. Това е наистина уважение към и растението, и към целия процес по създаването на чая. И не на последно място, беше изключително приятно занимание. Беше слънчево, с приятен зелен цвят наоколо, с мъгла в далечината и всичко това ми създаваше едно хубаво усещане за хармония. Но и болки в кръста, защото още след първите 30 минути вече бях готова да преговарям с фермера да си разменим кошниците. Но се справих добре. Време ми беше за заслужена почивка. И какво по-добро от една хубава чайна дегустация. След беритбата седнахме да опитаме пресен зелен чай и червен чай от тази година. И двата бяха изключително свежи, с сладък и печен вкус и фин аромат на пролет. След като чаят беше оставен да увехне за около 2 часа, започнахме същинската му обработка. Изсипахме листата в специален, предварително загрят лок с много висока температура, около 200 градуса. Целта беше да се изпари останалата влага от чая. Беше много, много интересно и докато работихме с лока, трябваше да бъдем много внимателни. Не само за да не се опарим, а и защото трябваше да внимаваме да не прегорим листата. Затова непрекъснато ги разтилахме, обръщахме и постепенно чаят започна да се променя в ръцете ни. Стана някак по-мек, по-мазен и загуби голяма част от обема си. Малко след като приключихме с този процес, преминахме към така нареченото оформяне. С ръцете започнахме да търкаляме листата. Ето така, почти като да месиш тесто. Този етап е много важен за оформянето на листата и за активирането на ароматите. И трябваше да внимаваме да не ги
да не начупим чайните листа. Така че този процес също изисква много голямо търпение и постоянство. Малко след като ни разказаха и обясниха какво правим след това, върнахме листата обратно в лока. Този път за окончателното им изсушаване. Този процес изисква непрестанно бъркане и с разбъркване и с ръце и с една специална бамбукова метличка. Общо взето, за да не изгорят листата, а за да се изсушават равномерно. Беше ми много забавно да участвам в този процес. С удоволствие бих го направила още няколко пъти. Беше наистина интензивен процес, но в същото време виждаш как прясно набраните листа постепенно се превръщат в истински зелен чай. Накрая трябваше да оставим чая да се охлади напълно преди да бъде пакетиран. Ето тук все още го разбъркваме с метлата. Интересно е как чаят промени и цвета и формата си. В началото беше много свежо зелен, а към края вече беше започнал да става зелено кафяв с тук-там някои бели цветчета, в случая листенца. Беше ми изключително интересно да наблюдавам процеса по пресяването. Ето тук човека как изсипва само най-малките части от листенцата и остават най-едрите и най-целите. Накрая ни пакетираха чая, който сами обработихме и ни го поднесоха като подарък. Бях много щастлива, че имаме личен, вкусен, ръчно набран спомен и затова се връщам към този момент с голямо задоволство. Обещавам да почерпя. След завръщането в Шенджън, денят продължи с още едно потапяне в бъдещето. Имаше огромен мол, в който разгледахме различни непознати за мен електрически автомобили. С голямо любопитство ги разглеждахме. Всеки имаше различен стил, всеки бранд имаше различен стил. Някой по-минималистичен, други доста екстравагантен, но всичките автомобили бяха много смарт. Като цяло, преживяването в мола беше силно контрастно с брането на чай в фермата, както и в предния ден. Вечерята накрая я прекарахме в един ресторант Рин, японски тепаняки ресторант, където храната се приготвя пред нас, пред очите ни. От това, че беше като артист, работеше с голяма прецизност и финес. И вечерята ни не беше просто вечеря, а цяло шоу и представление за всички сетива. И да, беше изключително вкусно. Утре се гмуркаме в друг свят. Ще ви заведа в Splendid China Folk Village. Това е място, което събира цял Китай в миниатюри. А след това ще ви заведа из нощно Макао, за да видите светлините и целия лукс там. Ако и този епизод ви е харесал, абонирайте се за канала ми, оставете коментар и споделете със свои приятели. Следва още чайна магия.